Защо си тук? Какво ти се е случило? Моите родители доста страдаха. Всички мои близки покрай мен и реших това нещо да го променя, да направя нещо. Съответно и аз страдах. А от колко време си зависим? Злоупотреба имам една година, която се води до зависимост. Иначе за първ път пробвах преди 4 години. И всички специалисти ми обясниха, че това е хубаво, че на моите години съм осъзнал, че имам проблем. И че съм фанал срока, в който по-лесно ще се излекува това нещо. Даде, ти с какво започна и защо? С кокаин съм започнал. Кокаин? Да. Защо? Защото бяхме на парти, всички правят така общо заето, повечето на всички. И защото ми беше интересно, всички мои връстници по принцип по-рано бяха пробвали от мен. Аз малко бях изостал по-скоро в тази сфера. На колко пробва? Преди 4 години съм бил на 16-17 години. Много рано? Другите хора на моите години пробваха на 14-13 години. 13-14 вече? Да. Вече са на кокаин? Да. И на по-тежки медикаменти. Това по-скоро беше, защото съм пробвал толкова късно, по-късно от тях. Е, защото моите родители държаха това нещо да не се случва. Но явно живота напредва така, че да се изпуснеш по някакъв начин влакове. Но опиташ, защото ти е интересно, така ли? Да. И после започна системно? После почна през 6 месеца на поводи, само петък и събота. После съботата се превръща в сряда, средата в понеделник и ежедневно. Понеже примерно ти е скучно, понеже примерно всички го правят, защото днес и аз не. Всякакви такива неща. Какви глупости направи междувременно? Направих глупости, че много пари взех назаем, много нараних родителите си, притесних ги. Най-вече за родителите ми е много болно, че така съм направил, че по някакъв начин съм ги дискомфортирал. Кога усети, че не можеш да спреш? Аз го усетих още в октомври месец миналата година. Тогава го усетих, но не признах, че имам проблем. Мислих си, че ще отмине, че е някакво периодично нещо, което е повечето проблем на младите в днешно време, че не осъзнават, че границата между контролираното взимане и зависимостта е много тънка и това тук ми бе обяснено от специалистите. Къде се намираш дилерите? Те са навсякъде. На един телефон? На един телефон, на едно място, навсякъде. От къде взимаш пари? От познати, не знаем. Работех. Аз работех и взимах. Започна ли да лъжиш, да крадеш? Да крада не, но да лъжа системно. Родителите си всеки ден. Всеки ден. Какво стана с училището? Ходиш ли на училище? Да, ходих си на училище. Всичко беше наред. Бях записал и више, но го прекратих. Защо? Не с причината наркотици или други неща. Просто реших, че не е моето специалност, но беше избрана от мен и не ми беше много интересно цялото нещо. Какво очакваш да се случи? Очаквам се да се случи тук след това лечение да изляза да водя по-спокоен начин на живота и по гледната ми точка да бъде друга посока от тази. Да съм обграден от хора, които не взимат, които в днешно време са много малко. Или които имат цели извън тази сфера. Как ти кара да се чувстваш кокаина? Как ме кара да се чувствам кокаина? Кара ме да се чувствам, от началото ме караше да се чувствам добре, силен, спокоен. Уверен. Уверен също, да. Караше ме да се чувствам организиран. Да поддържам нещата си по... Говоря за... за дадени действия. По-съсредоточен и след първата,
като говорим за да вземеш сега и след около 2-3 часа вече тези неща ги няма. Почвате ни депресии и на следващия ден взимаш още по-голяма депресия. Да. Увеличават се депресиите? Да, със всеки изминал ден, със всеки изминала доза. Успя ли да нараниш хората около себе си? Да, това мога да утвърда със сигурност. Но това не означава, че няма да се поправя, че няма да бъде това в миналото и бъдещето да не се повтаря. И че тук е мястото, където да се оправят нещата и да го искаш, това е важно. Приятелю, прости ми, отивам си сега, не намерих сили аз да спа. Защото искането не е просто важно. Без искането се оказва невъзможно. А понякога и с него е толкова трудно, че не става от първия път. Симо ще ви обясни. Разказва за собствения си опит. Симо, вече повече от 6 години не употребяваш наркотици? Точно така, да. 6 години, през които така съм минал пътя на лечение, на терапия. Абсолютно всичките етапи на възстановяване. Мисля, че съм минал голяма част и от ресоциализацията, това да успея да се ресоциализирам, да работя, да имам завършено образование, да успея да създам семейство, така че да успея като и нормален човек да функционирам и да се справям с ежедневните проблеми, които има абсолютно всеки един от нас. Значи мисията е възможна? Мисията е възможна, не е лека, но истинският живот не е лек. Няма, ние тук не предлагаме илюзията, че нещата са розови и всичко ще бъде така, както е в употребата. Минаваме през болка, минаваме през трудности, минаваме през провали, минаваме през успехи, минаваме през триумфи, така че живеем така, както живеят обикновените и нормални хора. Ние сме ни от тях. Сега разказваш на зависимите през какво си минал ти. Абсолютно. 2017 говорихме с теб. Да. Какво си мислеше тогава? Мислеше ли, че ще успееш? Честно казано, не. Но не убеждаваше, че ще успееш? Да, не съм си представил времево, колко време ще бъда чист, но съм имал мотивацията, която е за цял живот да бъде така. Защо? Колко отчукан и отчаян беше през 2017? Достатъчно. Не мисля, че съм бил до предела нали, на здравето си, на психическите си възможности, но бях стигнал до място, в което не се чувствах добре. Измъчваше ме. Чувствах се като затворник на собствените си навици и проблеми и не можех да търпа повече това нещо. След колко години употреба на какво? Кажем, около 12 години. 12 години? Хероин? Да, не. Хероин не, но абсолютно всичко друго. От синтетични наркотици, през каквото и да се сетите. Възможно. Защо е важно хора като теб, които са употребявали и то толкова дълго, да говорят с хора, които в момента се борят с проблем? Ами, тъй като... Вярват ти повече? Ами, едно на ръка. Смисъл, нали, един човек, който, да кажем, е болен от диабет, би бил разбран от човек, който също страда от същото заболяване. Аз смятам, че това дава една приемственост, едно разбиране, дава едно усещане, че си чут, което е също много важно и може да даде пример, защото много хора идват обезверени, не вярват, не могат дори да си представят и следващия ден без наркотици. В един момент, когато видиш някой, който, тъй като има доста успешни хора, които са минали през такъв път и когато видиш един такъв човек, ти започваш да вярваш и да си отваряш очите, да фантазираш, да чувстваш, че е възможно това нещо. Това е изключително важно. Реших да спасявам други хора, но всъщност имах нужда да спаса себе си. Аз изгубих всичко до край, остана моята душа, аз не искам нищо сега, само нея да спася. Затова и бившите зависими са водещото звено в програмата. На тях им вярват. Кой още обаче връща от оня свят? За това след минути. Помогни да я спася. Умирам, за друго нямам сили. Отровата реши съдбата ми.
беше, аз помня. Тогава не повярвах, че изходът съвсем не е това. Доктор? Адриан Аврамов, клиничен психолог. От колко време всъщност, докторе, работиш с хората тук? От създаването на общността от един месец. Мисля, че стартирахме миналия месец на 15 число. Са зависим и моя опит на 12 годишен. Какви са проблемите на хората, които видяхме тук? По-голямата част, като при всички зависими, може би ви сте го обсъдили с колегите, това са травмиращи събития, които се оформят още в детската възраст. Най-често при зависимите това е липсата на идентичност, на граници и на личната отговорност. Именно тук е нашата роля, ние да направим заедно с тях, да ги насочим и да изварим заедно промяната, защото действия без промяна са само думи без стойност. В този процес се изисква двама души. Психотерапията се представи един танц. За да е един танц, да е всички там параграфи, както се изисква, са нужни двама души да водят стъпките на танца. Ако пациента не следва насоките на терапевта, съответно няма да се случи терапията. Не само в общността, но така и навън в частната практика. Какви са първите стъпки, които те трябва да следват? Първата стъпка през всички зависими е просто да направят едно признание през себе си, че са безсилни пред тази болест и не могат да се справят сам. Това обяснявам и на резидентите тук и навън, че навън в средата, в която са разболяли, те не могат да бъдат излекувани. Много често започват превенция през терапия навън, но моя опит показва, че там е неуспешно. Трябва да минат през терапевтични общности в защитено пространство, за да бъдат излекувани. Зависи ли това каква дрога са взимали за вашия подход? Не. Много често зависимите бъркат, т.е. изключват употребата на марихуана като част от психоактивните вещества. Това е както при алкохолно зависимите казват, нали аз употребявам само бира. Т.е. те автоматично не приемат това, че е вид алкохол, а го свързват с спиртните напитки или с по-тежките наркотични вещества. А то е едно и също. Добре, новата синтетика много по-лесно и по-бързо зарибява. И много по-късен период родителите хващат някакви симптоми, когато вече нещата са много късно. Може ли всеки път да се хване и какви щети е нанесъл вече върху психиката на... Това е много трудно да се каже. Ако ти дам някакъв точен отговор, сигурно мога да взема Нобелова награда, защото и самите учени не знаят все още. Новите вещества са много различни, те генерират и се променят постоянно и степента на увреждане, до които водят при употреба, е строго индивидуално. Това, което знаем със сигурност, че да, толеранса, както ние казваме, за изграждане на зависимост е много по-бърз. Много по-бързо човек може да привикне за много по-кратък период и последствията могат да бъдат наистина тежки, трагични, в някои моменти и случаи дори необратими. Тоест, човек, който има зависимост към подобен тип вещества, може да стигне до състояние, в което не може сам да си помогне. Има нужда от перманентна 24-часова грижа. Отключват се специфични състояния като психози, които в някои случаи могат да прераснат в нещо по-тежко и в шизофрении и шизоафективни разстройства. И пак казвам, няма точно установена така научно практика как се случва това. Защото никой не може да каже, дори самите химици не могат да ви кажат, защото представете си, че едно такова вещество в себе си има 15 или 20 различни съставки. Точно както правите пица. И никой не знае коя съставка е повече от другата. Това дори не го знаят и самите дилъри понякога. Проблема е, че тези вещества те генерират и се променят постоянно. Определено има такава, бих казал, епидемия. Така както бяха амфетамините преди 10-15 години. Те продължават да бъдат също водещи сред младите хора. Но има и метамфетамини, има и кристали, както ги наричат, спид, различни форми, деривати, които се образуват от някаква основна така химична база. Никой не може да каже. Лично ние се шегуваме, когато се появи хероиново зависимо. За мен това е радост, защото там нещата се знаят. Има тонове написани, тонове литература за подобен тип вещества. Знае се горе-долу времето, за което човек може да се стабилизира, както психологически, така и
и физически. Това изобщо не е така при синтетиката, ама изобщо не е така. За съжаление, възрастовата граница към момента в България е много занижена и последните тенденции показват, както при мен и моите колеги в България, които поддържаме връзка, че възрастовата граница е 10+. Това не бива да плаши вашите зрители, по-скоро това е като индикация към родителите да обръщат внимание повече на децата в промяна в поведението. Да, но симптомите вече са различни. Особено с новата синтетика, много по-късно родителите разбират, ако изобщо разберат. Какви са съветите към тях, защото промяна в поведението, детето спи до късно, детето уморено, това може да се отдаде и на натоварване в училище, да не хванат на време какво се случва. Това е факт, което казвате, но опита ми показва, че повечето родители предвид тая ангажираност в работен режим или когато са разделени родителите, единия липсва. Именно там са тези предпоставки за зависимости. И както вие казахте, аз също съм родител и повечето зрителите, които ще гледат това предаване, много лесно може да фанем промяна в поведението. Нали, то ще измори от училище колко да измори, може би един ден, два, но ако има промяна драстична в поведението, нали, това, което не го е правило преди това, именно тук е ролята на родители да обърнат вниманието и това е индикация, че нещо се случва. Трябва да разговарят с него, да видят то как се чувства, какво преживява, а не да тръгнат с наказанията и отнемето най-вече на мобилните устройства. Нали, това, в това време това му е най-новите, ако накажеш. По мое време не беше това, нали, защото нямаше. И в училище много е важно да има колаборация и връзка между училището и родителите. Но тя малко се къса тая връзка. Моя опит показва, че там в училището не се извършва тая превенция, която ние говорим и вие като медиа. Това нещо не работи, за съжаление. И в едно семейство, когато има зависим, другия става съзависим. Тоест, пристрама, какво ще кажат хората, непризнаването на това, че сина, дъщерята, бащата, партньора е зависим. Така тая съзависимост и патологична свързаност може да продължи 20 години. Един я употребява, другия не употребява, но той е съзависим, подкрепя поведението. И това нещо води до срив в взаимоотношенията. Ако има едни деца, си представете, те виждат този авторитет и така го принасят несъзнато в техния живот, по-съзнат, когато станат вече по-големи, по-подрастващи, имат партньори, деца и така нататък. Тая връзка, тя се скъса, защото това е токсично. Добре. Какво да се направи и въобще може ли да се излезе от ситуацията на епидемичност на това явление дрога, защото всички хора вече, не казвам са зависими, но почти всички са опитвали вид наркотици. Както вие казахте, дори сега трябва да кажем на вашите дети, че и тревата, която се предлага, тя също е синтетика. Тя също се готви в лаборатория и оттам психозите и шизоафективните разстройства са на лице. Нали, да не бъркат близките и роднините на зависимите, ако имат такива в семейството, че нали, да се успокоява, че детето пуши само трева по време на купони. Обикновено всички млади почват с употребата на тревата. А това, както вие казахте, тая епидемия е може би превенция. Една от стъпките е превенция от ранна детска възраст. Първо в семейството се засегне тая тема. Както за зависимости, така се говори за темата за секс. Нали, за да чуят децата, какви са рисковите опасностите. Това също трябва да засегне интернет. Там е той интернет, ама опасностите, които детето не знае. Детската психика автоматично е приема като отдален с авторитет, тъй като това му липсва семейството. Терапевтични общности. Това е нали, един от начините и методите за справяне с зависимост. Защото навън е почти невъзможно. Това е болест. Нали, трябва да сегне това, че е болест. То се води и хронично, рецидивиращо заболяване. И навън е много трудно. Каква е успеваемостта? Успеваемостта на подобен тип програми е в порядъка на между 40 и 60%. Това е най-високо измерения процент и аз не знам да има по-добър метод в света, който да помага на хора. За съжаление, подобен тип зависимости, особено тези, за които говорим, нямате лекарствена опция. Не е открито лечение в смисъл на медикаментозно лечение. Не е възможно такова, освен да се тушират симптоматиките, които се прави от психиатър в екип. Но най-добрите методики са тези, които се основават на рекавери философията или на възгледа, че най-добрият начин, най-добрият път за всеки един зависим е
преустановяване на употребата и възстановяването му в смисъл. Водене на пълноценен, нормален начин на живот, без употреба на психоактивни вещества. Това е основният знаменател. До този момент в света не е открита по-добра практика. Не съществува така. На раздяла ви целувам и моля аз, простете моята грешка. Това беше Ничия земя и историите за дрогата от първо лице. Чухте ги, защото са се осъзнали, частично опознали и прозряли, че наркотиците тровят животи. Но те разказваха и защото все още са живи, а можеше да не са. Разказаха, за да спасяват. Както чухме, ако спасят поне един живот, има смисъл. Ако поне един е чул за разсипията на съдби и семейства, трябва да се опита да спре. Благодарим за вниманието, особено ако сте родител, който до момента е живеел с илюзията, че на детето няма да му предложат. Крачката от розовия период в наркотиците до черния е само една. И от първия опит до разяждащата потребност също. После всичките мечти и всичката обич към близките избледняват като спомените от нещо, което е можело да бъде, но не е било. Аз изгуби всичко до край, остана моята душа. Аз не искам нищо сега, помогни да я спася, да я спася.